Здравейте, колеги. Благодаря ви за интереса. Видим, че е сериозен. Имам удоволствието да ви посрещна на официалното представяне на нов годишен партньорски договор на Българския футболен съюз и световната компания за спортна екипировка Макрон. До мен са вице-президента на БФС Милко Стадинов, заместник изпълнителния директор Христо Запрямов, директор по спортен маркетинг на Макрон Роберто Касолари и специалиста по спортен маркетинг на Макрон Микеле Петро. Сега давам думата на Христо Запрямов, за да анонсира основните акценти по договора. Благодаря. Здравейте. Първо искам да благодаря за доверието на толкова известна марка Макрон. За нас е като институция, за нас е прекрасна новина, това, че успяхме да се договорим. Договора, както ще стане ясно, е дългогодишен, както колегата Игнатов каза, за 6 сезона до 2028 година, 6 години, т.е. 3 пълни кампании. Истината е, че последната година водихме доста преговори с доста компании, най-известните световни марки, както и прохождащи така брандове, но всички, членовете на изпълкома, президента Михайлов, всички се обединихме около мнението, че предложението на Макрон е най-добро. И то е най-добро не само заради финансови параметри, които разбира се не можем да ги споделим, ами и заради отношението към историята, традициите на българския футбол, традициите на националния отбор. Както виждате зад нас, тъй като сега те първа предстои да честваме 100 годишен на футболния съюз, до година 100 годишен от първия мач на националния отбор, така че смятаме да ги отбележим, смятаме, че подобно партньорство е най-добрият начин да бъде отбелязано това нещо. Тук е момент да благодаря на досегашните ни партньори за професионалната работа в 8 години. Но за нас е наистина чест и привилегия един от топ 3 брандове в тази сфера да работи с футболния съюз. Последно от мен, преди да дам думата на господин Костадинов, специално заради 100 годишнината на ФФС, организиран футбол в България, 100 годишнината от първия мач на националния отбор, ще бъдат произведени 3 броя екипи на България, които ще дебютират през юни, т.е. днес няма как да ви ги покажем. С изключително отношение към детайла, изключително внимание, гледам точно на качество на материя и така нататък. Просто сигурен съм, че и феновете, и вие като представители на футболното обществено събрание ще бъдете изключително впечатлени от всички неща, които ви предлагам. Благодаря ви, господин Запрямов. Господин Стадинов, заповядайте. Добър ден. Аз също искам да благодаря на нашите партньори за желанието на дългосрочно с нас. Явно те виждат потенциал в нашия футбол и съм сигурен, че ще постигнем сериозни успехи в бъдеще. Аз лично съм впечатлен от качеството на Макрон, така че вярвам, че както футболисти, така и футболното обществено здраве ще бъде възможно. Благодаря ви, господин Костадинов. Сега давам думата на господин Роберто Касолари. Buongiorno, good morning. My Bulgarian is not as good as my colleagues. I will speak in English and I will get translated. For Macron, it's an honor to be here, to be part of the Bulgarian national team. And this is something that we have been chasing in the last years. We finally got to this point and we are very happy with that. Здравейте на всички. За нас от Макрон е чест да сме тук, да се асоциираме с българския национален отбор и това е цел, която преследвахме от няколко години насам. Радваме се, че най-накрая постигнахме. Macron is a company which is an Italian company. We consider it a European company. Our expansion is growing year by year. And this partnership with the Bulgarian Football Union is part of the growth. And again, we are very happy with that. In the country, please.
Макрон е фирма базирана в Италия, но ние смятаме за европейски бранд и с всяка следваща година растем все повече и повече. Разширяване на нашите хоризонти включва, разбира се, и нови партньорства и в този смисъл се радваме, че успяхме да подпишем с Българския футболен съюз и с националните отбори на България. The partnership is 6 years long, as Risto said before, I guess, and this covers all teams and both the football for the all national teams. This is part of a process which is growing also in Bulgaria with clubs that you might know that we sponsor already together with the referees. Партньорството, както Христо вече спомена, е за 6 години. То включва облеклата на всички национални гарнитури. Знаете, че работим вече и с доста български клубове и това е една естествена крачка в разширяването на нашите позиции на българския пазар. Within this growth process we are implementing a sales network also in the country. We have a representative here, Mr. Georgiev is our partner in the Macron Sports Hub that we have in the capital, in Sofia. So basically a monobrand store that we would like to support in this growth. Като част от това разширяване на присъствието ни на българския пазар, имаме и специален спортен хъб на Macron, който е базиран тук в София. Имаме своя мрежа вече създадена и тя ще ни помогне да се развиваме. The very last bit is hopefully you might know from Risto from the media yourself that Macron is expanding. We think we are a top 3 brand in Europe in football and in other sports, but in football our growth is consistent year by year, and we get where we are now, especially for one reason, which is the way we work, which is completely bespoke. So the way we work is designing something unique with the teams, for the teams. Нашият растеж се дължи най-вече благодарение на работата, която влагаме в продуктите си. Те са абсолютно уникални. Създаваме ги специално за всеки отбор, всеки от нашите партньори. И не случайно вече сме в топ 3 на футболните брандове в Европа. Thank you. Благодаря ви. И сега имаме Yes, as Roberto mentioned, we are very happy to be here. We are very happy to have found this deal that we have been chasing in the last few years with the Bulgarian Football Union. And for us, it's a new beginning with the Bulgarian Football Union. We hope that in the next years we can reach very successful achievements together. Както Роберто вече спомена, много се радваме да сме тук, да финализираме тази сделка. От няколко години се опитваме да сключим това партньорство. Радваме се, че то най-накрая е факт. И за нас това е, надяваме се, началото на едно ново така, и много успешно партньорство. At Macron, I'm responsible for the relationship between the Macron brand and the Bulgaria Football Union. And since the very beginning, I've noticed that the management of the federation is very enthusiastic. There is a big wish to grow in the future, and what I found most important is the professionality of the people working in the federation. В Макрон аз самият отговарям за връзката между нашия бранд и българската федерация. И още от ден първи на разговорите ми направи впечатление ентусиазма, с който менеджмента се включи в тези разговори и така най-вече професионализма, който влага всеки един от представителите на федерацията. Regarding planning of the next collections, we will have like two slots where the federation will play in the next month. For the first matches in March, the federation will be playing with temporary kits, waiting for the big announcement of the fully customized kits in summer 23. That of course we realize with a unique project focusing on the anniversary of the federation this year. По отношение на екипите, които ще създадем за националните отбори на България, така, мъжкият отбор ще играе с два вида екипи, ще започне старта на европейските квалификации с
временен екип и кулминацията вече ще бъде представянето на абсолютно уникалния екип, посветен на 100 годишнината на българския футбол. Този екип ще бъде показан през лятото за юнските мачове. Together with the kids, we will realize with the federation a full, a wide range of merchandising collection that will be involving not only the matchday kids, but also the training range and the travel range that will be offered to the fan throughout the different channels, stationary shop and online. Наред с игровите и мачовите фланелки ще пуснем и цяла колекция от тренировъчни екипи, от специален мерчендайз, който ще бъде наличен и достъпен за феновете в най-различни канали, както физически магазини, така и онлайн. Благодаря ви. Сега ще помоля господин Костадинов да кратка фотосесия. Благодаря ви. И сега вече може да пристъпим на въпросите, като ще ви помоля да се концентрираме върху темата на събитието. Знам, че има други събития в футболния ми живот, но все пак не сме събрали за този повод. Така че заповядайте. Въпрос към производителите. Дали считат да направят някаква драстична промяна, тъй като в последните години в екипите има и за националните отбори, така някои дори бих казал екстравагантни предложения и визии. There will be a very positive surprise, I think, for every Bulgarian fan. I think we have brought that design and the quality of the next collection to another level in comparison with the past. We don't want to say anything now because we are all waiting for the big announcement in summer 23. За сега само мога да кажа, че феновете ги очакват много приятни изненади. Работим върху дизайна. Той ще бъде уникален, но не искам да издавам повече, защото нека изчакаме до лятото на тази година, когато ще бъде и официалното представяне. Други въпроси, колеги? Няколко пъти към представителите на Макрон, няколко пъти казахте, че от години искате да работите с българския футболен съюз. Защо? Well, yes, we have been chasing the national team in the last years, and we saw a potential here, not only commercially that we are trying to achieve, but also sporting side. We understand that there's a big change internally on the sporting side. Obviously, we are pretty much into business, but the main stream here is sport, is football players. So we understand that with a big investment starting from the youth players, this is the right way to move on. And possibly, as a partner, we hope that there will be positive achievements for the next future. Да, така е. Наистина от няколко години се опитваме да подпишем тази сделка и най-рече причината е потенциала, който виждаме в федерацията и в българския футбол като цяло, защото смятаме, че в последно време се правят и сериозни инвестиции в младежкия футбол, в юношеските гарнитури и се надяваме това да доведе до една позитивна промяна, а ние като партньор да допринесем за тази позитивна промяна. Да. Господин Костадинов, понеже все пак имаше една фланелка за представяне, и преди, че ще има юбилейна такава, за вас като ръководител, промени ли се тежестта на националния отбор и на националната фланелка, имайки предвид колко пъти сте носили като футболист? Да, наистина националната фланелка е тежка. Но дали се е променила, за мен лично не, тя винаги била такава. Така че да се надяваме футболист.
туристите, които ще носят по този път, да усетят тежестта и да не се предпочитат. Въпрос не мисля, че господин Костадинов, предполагам предния договор с предния ви партньор е свършил и защо решихте да го смените? Дълги години бях, аз благодаря още един път на предишните ни партньори, но се стигна до положението, че трябваше, просто не постигнахме договорности, така че това е причината. А и с договора свърши. И за мен лично е нормално да има промяна. БТА? Това с БТА към господин Задов, към господин Костадинов, който прецени колко оферти от колко фирми бяха разгледани по преса на Макрон, бързо ли взехте решението и колко време да продължи целият процес, така скажем, на получване на потенциалния нов партньор? Значи, по принцип, както и господин Костадинов сподели, договора с предишния ни партньор изтичаше в края на тази година и съответно по-договор ние имахме възможност като федерация да преговаряме с други фирми в последните 6 месеца, мисля, че 6 месеца преди изтичането на договор. Водили сме разговори с доста компании, повечето от които имаха, всъщност те проявиха интерес към потенциално партньорство с футболния съюз и националните отбори, т.е. не сме ги търсили ние. Както споменах, водили сме разговори както с най-популярните и разпознаваеми марки, така и с нови брандове, които са първо на близък на световния пазар. Първият ни контакт с Макрон беше още преди няколко години, както казахте и гости от Италия. Ние всички сме впечатлени, както споменах, както президента Михайлов, така и членовете на изпълнителния комитет от качеството и от дизайна на екипите на Макрон. Така че в момента, в който бяха обсъдени всичките предложения на изпълкома, единодушно членовете взеха решение да се обвържим с тази марка и то толкова дългосрочно, което показва всъщност потенциала на това партньорство. Спортал. Въпросът ми е към представителите на футболния съюз. С оглед класирането на отбора, по-точно не класирането на голямо първенство през последните години, предвиден ли от този договор бонус при успех на следващите квалификации? Да, бонус от страна на нашия партньор има, разбира се, както при класиране на европейско първенство, така и на световно. Няма как да ви кажа сумата, но всички сме доволни от параметрите на договора. И с оглед това, че отбора наистина не се класира отдавна на голямо първенство, ви казахте, че има сериозен интерес, обаче предполагам, че параметрите са били съвсем по-различни от отбора и мостри. Значи със сигурност няма как да се кривим, естествено, че отбор не се е класирал доста време на голямо първенство, но параметрите по този договор, споразумението с Макрон са доста по-добри от условията, които бяха предложени от други фирми, доста по-големи, също имат доста по-така популярни, може би, които също имат интерес към българския национален отбор, така че ние сме изключително доволни от всички параметри на този договор. И един въпрос последен от мен към италианските представители. Българския пазар е изключително малък на фона на европейския, дори на италианския, разбира се. Ще представите ли такъв продукт на файловете, който да е достъпен за по-голямата част от западните цифри, защото стандартите са малко различни? Yes, of course, we know what the Bulgarian market is. Macron is the well-established brand within the Bulgarian territory. We've been sponsoring like the major clubs in here, so we know what are the standards in the country. We know what's the potential of the country. We know that the country is a football-based country with a huge tradition, with passionate fans and so on. We know that the jerseys of the national team are always the pride of the nation, so they're important. And of course, we also know that these have to be affordable to everyone. So we will consider that
within entering the Bulgarian market with the national team. Наясно сме с реалностите на българския пазар, най-малкото защото вече работим и с доста български клубове. Знаем каква е и финансовата, и икономическата реалност. Не случайно и фанелката на националния отбор е чест и гордост на цялата нация. Затова ще се опитаме да я направим максимално достъпна за всички фенове в България. Други въпроси? Дмитрий? Господин Костадинов, няма как да не ви попитаме все пак и за вчера, за съдебното решение. Какво е мълча? На апелативния съд за това, че отхвърля решението на отменя решението на Софийски градски съд. Делата с Димитър Барбатов. По-спокойни сте вече вие самите, че отивате към победа и тъй като Барбатов заяви, че все пак ще обжава това решение. Не искам да коментирам кой какво е говорил или решението. Искам да кажа, че ние докато вършим някаква работа, другите се занимават с съдилища. Така че има юристи, които могат да отговорят на този въпрос. Може ли към господин Запрямов различен въпрос от събитието? Тъй като в последно време много се обсъжда това, че българските отбори ще играят контроли с руски по време на лагера си в Турция и в Дубай, каква е позицията на българския футболен съюз? Предполагам, че има разрешение, що има такива контроли. Да, че футболните клубове се не могат да преценяват с кой да... Това абсолютно си тяхно право, с кои отбори да се договарят за контроли. Мисля, няма да как, не е забрана, че не може да се играе? Не, забрана със сигурност не е. Футболните клубове се не могат да преценяват с кой да играят контролните си мачове. Ние нямаме нито властта, нито да вземаме някаква политическа позиция. Спорт. Един въпрос е по-моя, къде ще си играе домакинските мачове национално през март? И в стадион в Разград. А предвиждате ли опора да се върне от София? Има такива идеи, но за сега, поне за тази година, няма. По принцип идеята е колкото повече качествени стадиони, на които за пореден път трябва да подчертаем, че не е работа на федерацията да строи стадиони никъде в света. Това е работа на държавата и на съответните клубове. Колкото повече качествени стадиони, които могат да приемат националната отбор в България, толкова повече стадиони ще играе националната отбор, както се случва и в Италия, както се случва в Испания, тъй като по този начин скоро покира интерес. Да се надяваме и стадиона на Ботев Пловдив да стане тази година. Други въпроси, макар и извън темата, вече излязохме доста. Имате, поне много ви благодаря още веднъж. Пожелавам успех съвместното ми партньорство. И на националния отбор.